Здравейте, Стара Загора! Шегувам се. Привет на всички, здравейте, София! Много се радвам да видя толкова много и толкова странно усмихнати хора. Повечето от вас знаете защо сме тук, какво правиме тук. Има ли хора, които не знаят защо са тук и са попаднали съвсем случайно? Или случайно има щупен кревата и просто няма къде да си губят времето, са дошли тук. Има, знам. Добре, искам да ви поздравя всички, че сте отделили от времето си да дойдете днес, да чуете една много ценна информация. Ще ви предадем и ще ви продадем. Защо? Защото живеем в един информационен век, в който именно информацията е най-ценното нещо, което ако разполагаш с него, ползваш го правилно, ти можеш да придобиеш страшно много дивиденти в личен план, здравословен план, семейен план и каквито други планове се сещате. Ще ви помоля да изключим телефоните. Това ми подсеща и мене. Вижте, по сценарий го карам. Като Рачков, ако го гледахте. Да изключим телефоните, да се съсредоточиме върху това, което искаме ви предадем днес. Аз забравих да питам, нови хора има ли, които за първи път присъстват на такова нещо? Поздравления за вас, за всички, които влизате в момента. Ще започнем с нещо напълно познато, приятели. Няма да ви занимаваме с нищо, което досега не сте чували. Напротив, ще конкретизираме информация, която знаете много добре, но не сте се замислили за нея. Мечтаете ли? Да. Мечтаете. Ти мечтаеш? Понякога. Нали? Понякога. Не, непрекъснато. Аз какви мечти имах едно време, когато... Ма да не казвам кой сериал... Тега съм гледал с Памо Андерсън по едно червено. Че ако го кажа кой е сериал, ще така, то е много възрастен. Както и да е. Всички ние мечтаем. Виждате, тук са изброени една част от мечтите на някои хора. Някой от вас може да ви съвпаднат всичките мечти. Някой от вас може да си добавите допълнителни мечти. Но замислили ли сте се какво е нужно, за да изпълним да мечтите си? Да станат реалност? Не сте се замислили. Чудесно! Няма да стане, ако свалим правителството. Няма да стане, ако свалят и цената на олиото. Няма да стане, ако метана стане пак 90 стотинки. Знаете ли кое е най-нужното? Онзи фактор, колеги, моля ви се само, че се опитвам да се съсредоточа върху тази информация. Ако се виждам от тук... Добре, надявам се да се виждам, да ме тагнете с една стръпкичка там. Така, една много простичка формулка има, приятели. За да сбъднете мечтите си. Това е... Ето е формулата. Да бъдете здрави, да имате пари и разбира се да имате необходимото време, за да се наслаждавате на мечтите си. Да пътувате, да карате по-хубави коли, да се чувствате по-здрави, да ядете по-хубава храна дори. Нали знаете много добре, че храната е един от най-важните ресурси за организма ни. Ако ние не си набавяме това, което ни е нужно за организма, организма си го търси по един или друг начин. Продължава си го търси, вижда, че го няма и съответно не върват добре нещата. Може би познавате хора, които имат много пари. Но някак си нямат това, имаше ли такова? Но някак си нямат време. Всеки път, като им се обарите, ей брат, аз тук имам много работа, сега нямам време и така нататък. Имате ли такива познати? Имате. Аз ще отговарям вместо вас, не се притесняйте. Не се притесняйте, чувствате се като дома си. Само не си свалите обувките, защото все пак не се знае в пас. Така, а познавате ли хора, които нямат пари, ама па имат цялото време? Познавате. Да, аз обаче не познавам хора, които хем не имат пари, хем не имат време. Е, това ми е малко странно. Днеска ще говорим за парите. Един основен ресурс в 21 век, който си е важен. Ари хората казват, не всичко е пари. Абе така, ама като дойде първо число, като дойде хазяне, като ти клепне тука, смечиците и за тока, за водата, от Теленор или някой друг. Да не спомнявам там оператори, като ти дадат сметката, резко ти трябват пари. Дай си Боже, детето нещо се случи, с вас се случи. Пак си трябва пари, че ония с белите престилки. 2,50 минимум. Ще говорим за парите, защото те са наистина много важни. За здравето ще поговорим малко по-късно как да поддържаме здравето си. Времето е ясно, си зависи изцяло от нас. Всички ние имаме 24 часа, нали така? Така е. Благодаря ви много, че отговаряте. Но, в днешно време, в 21 век,
как хората придобиват своите доходи или заплата или там пари. Ще го наречем с една дума пари, най-лесно. А именно чрез активния доход, немен труд или малък бизнес, приятели. Сега няма да изпадаме в детайли, в терминологии, за да не ви объркваме. Ходили сме всички на работа, който не е ходил, е ходил преди време, който сега ходи, знае какво е да ходиш на работа от 9 до 5, до 6, до 10, до 12, па събота, па неделя. Знаете много добре за какво говориме. И това е едно колело, което всеки ден въртиме. Въртейки това колело, ние получаваме нашите доходи, за които сме се разписали, че ще получаваме, нали така? Шефа казва там на интервюто, който е да било, 1000 лева от понеделник до петък ще работиш, 1000 лева си ги получаваш, докато въртиш обаче колелото. Не случайно е показано този човек вътре в това колело. Какво се случва обаче, приятели, замислили ли сте се? Вие може дори да не сте се замислили, но се е случило на всеки един от вас да настине и да не може да отиде на работа. Какво се случва тогава? Има болничен, нали? 70% обаче. Не цялата заплата. Другата, евентуално шефа, ако е готин, може да добави нещо. А ако се разболеме за малко по-дълго време, не можем да ходим на работа, какво се случва тогава с доходите? Спират. Същото и с малкия бизнес, където ние сме си шефа. Отворих едно капанче тук за алкохол и цигари, дрехи втора употреба, обувки, адибас. Ти си шеф вече. Но тогава не ти притежаваш бизнеса, а бизнеса притежава теб. Защото ако ти пак не си добре, ако ти днеска на Коледа, ако не отидеш сутринта да отвориш магазина, той ще бъде затворен и никой няма да влезе и да си купи нищо. Така ли е? Нали? Пак ви казвам, искам да си говорим, днес ще си говорим неща, които знаем много добре, но не сме се замислили. Обаче, ще поговорим и за нещо, което някой от вас може и да не сте чували. Има и така нареченият пасивен доход. Пасивният доход, тук ще имам, вкарам малко терминологика, пасивният доход идва от активи. А актива, приятели, представете си, че това е всяко онова нещо, което изкарва вашите доходи без ваше участие. Без да обменяте времето си и здравето си, понякога една работа е физически трудна, друга работа. Телефончето на мюта, нали? Моля ви се, разсейваме другите. То не е за мен, аз си я знам това нещо. Докъде бях стигнал? Записа, моля говоря. Така, пасивният доход идва от активите. Актива, както казах, е онова нещо, което изкарва вашите доходи или месечна заплата, ако искате да наречете, но без ваше участие. Без да е нужно вие сутринта да ставате рано, да ходите да отваряте някакъв магазин или да работите за шефа, па да не казвам, че аз съм работил в фирма с 5 лева, 5 минути за закъснение, 50 лева. 10 минути, 100 лева, ако искаш. Примери за активи има страшно много. Аз имам даже тук приятели и колеги, които разполагат именно с такива видове активи, които им изкарват техните доходи. Апартаменти под наем. Автомобили под наем. Аз по сякаш описам един и същи човек. Вендинг машини, приятели. Замислили ли сте се? Една машинка, дето седи там на спирката, пускаш и стотинка, тя ти дава някакво кафенце. Колко е хубаво, тук няма да обсъждаме. Но ти вкараш стотинките. Аз там ли съм, за да работи тази моя машина? Не. Аз съм я заредил. Имам познати, които казват, че до 2000 лева от една машина изкарват на месец. Трябва им само веднъж два пъти в месеца да отидат да заредат или в седмицата. Което нищо не е сложно. Приятели, ако имате актив като апартамент, ваше притежание, вече изплатено, не е нужно да се изплаща към някоя банка, примерно, и сте го дали под наем, тогава за вас няма никакво, абсолютно никакво значение дали навънка вали, гърми, дали снега е 5 метра, вие пак ще си получите, пък вече и наймите се плащат и по банков път. Не е нужно да излизате от къщи, да отидете там до хозяина, на наймателя, да си вземете найма. Как обаче да разполагаме с активи? Колко от вас разполагат с собствен апартамент, собствен, без да е нужно да го изплащат? Двама, трима, четирима, петима, чудесно, 5 човека от 1500, така като гледам. 5 човека, приятели. Останалите, сигурно се чуват тия хора как са го придобили. Много просто, като си го платили. Нали? Някои хора могат да си купат един апартамент, къща или какъвто и да било друг недвижим имот за половин година, за една година. Сложи го и за 10 години. Да, ма други нямат тази възможност и им отнема може би 30 години за един апартамент.
Така че за един такъв актив, като апартамент и недвижимото имущество, се изисква огромен капитал. Днес сме се събрали, приятели, за да поговорим за това как да изградите вашия собствен актив от нулата. Буквално от нулата, без да влагате нито здравето си, нито да влагате някакви крупни суми и да отделяте невиждано време на ден. Говоря именно за мрежовия маркетинг, които повечето от вас са чували, определят като секти, определят като пирамиди, определят като какво ли не. Но, приятели, едно от най-важните неща е, че това е бизнес модел, който работи. А много добре сме запознати, че в България нещо, което не го разбираме, го хейтваме. Използвам чуждици. Така ли? Така е. Мрежовия маркетинг, приятели, се различава от стандартният бизнес модел именно поради това, че тук сме готови, без да имаме... Без да имаме каквато и да е било изгода един от друг, да си подадем ръка и да вървим все напред и нагоре заедно. Надявам се, изученето продължава да върви, всичко е наред. Тук всеки е готов да подаде ръка на другия, на ближния си, на човек, който е в тази сфера, за да стане по-успешен дори. Да му покаже пътя, как е стигнал до своя успех, да го предаде на своя познат, непознат, свой партньор, няма значение на кого. Защо ви казвам разликата? Колкото на стандартното работно място, приятели, къде е тази точка? Ето. На стандартното работно място, приятели, там винаги има една скрита конкуренция. Ма колкото и да се харесваме с колегите, колежките, винаги има една скрита конкуренция и тя става явна, чак когато се освободи едно хубаво, по-високо работно място. То е едно. От 10 човека и се почва едно подрезване на столчето, клюкаране. Шеф, ти знаеш ли, че това закъснява с 10 минути, миналата седмица, сами закъснява с 15. Него ли ще го повишиш или мен? Моля ти се. Така че, приятели, ние бягаме от цялата тази работа. Не ние бягаме. Тя самата индустрия бяга от това нещо. Тя е доказала във времето си, че благодарение на помощта един на друг, всички заедно, като вървим напред, успяваме. И заради това всички, като повече, които са идвали за първ път, виждат, че има толкова много и странно усмихнати хора днес тук. Този с моята прическа, може би някой го познат, може би някой не го познат, един доста известен човек, няма да споменавам имена, няма никакво значение на някой ви говори името, някой други не му говори, но интересното е, че тази фраза, която е написана тук, може да видите и от друг човек казан. Бил Гейтс, примерно. Ако трябва да започна всичко от начало, бих избрал мрежовия маркетинг. Говориме за големи хора. Хора, на принципа на Илон Мъск, може би вече го познавате, дето строи хотелите там горе някъде. Това са хора от този ранг. Кой съм аз? Да се сравнявам с тях. Това е тяхно изречение и те са го казвали в онлайн пространството много пъти. Какъв е вашия план за бъдещето, приятели? Замислили сте се? Какъв е планът ми за бъдещето? Може би преди 3-4 години не сте се замислили какъв е вашия план за бъдещето, но откакто дойдоха, ще го кажа по-тактично, задуха вятъра от Китай, откакто така пошаха отгоре някои неща да се случват, хората започнаха да мислят какво ще се случи с тяхното бъдеще. Така ли? Аз лично мисля. Мисля за бъдещето и на майка ми, на брат ми, за моето бъдеще мисля. Сигурен съм, че и вие го правите. Да спечелите от лотарията, то вече няма. Беха седмици, сега са осмици, утре са деветки. Няма значение. Некои надява ли се на това нещо? Аз даже днеска пуснах едно стори, много готино стори, който го е видял, че направо им разказах играта на Тило Тотото. Нито един тираж не ми познава числата. Да инвестираш успешно. Да инвестираш успешно се изискат едни умения. Едни умения, които могат да се натрупат във времето с личностното израстване. Малко хора разполагат, тези, които не разполагат, могат обаче да придобият. Да работиш извънредно, да намериш допълнителна работа, да започнеш собствен бизнес, да купиш франчайз. Може би това е тук, в този списък, който е написан, може би някой от тях се намира тук сред вас. Искате да инвестирате, искате да имате Макдоналдс някъде, искате нещо друго. 95% от хората няма никакъв план или плана им е предварително обречен на провал. Като говорим за бъдещето, за виждането, нека да се върнем и една стъпка назад. Тук родените малко преди мене, може би знаят много добре, една
стара, добре позната матрица, която преди години може би е била работеща. Позволявам си да говоря така, че в днешно време тя не е работеща, от гледна точка на това, че видях пенсията на майка. Видях пенсията на баба ми. Не съм видял пенсията на праба ми, ама предполагам, вие всички сте видяли на вашите по-възрастни роднини, каква им е пенсийката. Ето го плана, който са следвали те. Онзи успешния, преди години, тогава е бил успешен. От 0 до 20 години са отделили за образование. Да се изучат, да станат добри наемни работници. Хора, които имат качества и умения да вършат дадена специална дейност в някоя фирма, завод или няма значение какво. След това, когато са го изучили това нещо, са отделили 45 години от живота си, отдавайки се на този наемен труд, да работят за някоя фирма, някой работодател, няма никакво значение, за да може приятели накрая да стигнат до тази заветна пенсия, тази хубава българска пенсия. Вие разчитате ли да стигнете до пенсия? И бати мотивацията, тук ще фърлих бомба. Ти стигна, ама има ли, има така доста нахъсани, дето искат, си казват, ето тук са 65 години, е, къде е, бе? Приятели, ще си говорим днес, ще ви покажем неща, които включват именно план Б. Вървете си по план А, няма проблеми. Той е изпитан, той е оттъпкан. Знаем какъв ще бъде и резултата от него. Но покрай него може да вкарате именно този план Б, с който да си осигурите между 1 и 3 години да си осигурите вашата лична финансова свобода. Знаете ли какво е финансова свобода? Човекът, който ще говори след мен, е човек, който от повече вече 13 години не е подписвал договор в някоя фирма да работи. Човек, който има жена и 2 деца. И човек, който си позволява да живее един много хубав живот. Сигурно се чуете, ми добре, тук не е работил за никого. Как го е правил това нещо? Той ще ви разкаже обаче. Ето това за мен е финансова свобода. Днеска решаваш, правиш това, което искаш. Днеска спиш до 12:01. Аз го правя, защото съм нощна птица. Решаваш и отидеш в Дубай, в Малдивите, в Йордания, където искаш отиваш. Днес го решаваш. И утре отиваш. Много от хората това не могат да си го позволят. Защото трябва да отидат с едно лище А4 формат, молба за отпуск, нали, платен отпуск, разбира се. И там човекът отсреща да каже да, може или не, не може. Така е, нали, приятели? Ще си говорим за финансовата свобода, която може да постигнете, както казах, в рамките от 1 до 3 години, без да напускате работата или бизнеса си, ако имате ваш собствен бизнес. Без риски и инвестиция. Без договори и задължения, което също е много ценно. Без шеф. Уникално. Без ограничение в дохода и развитието. Защо казвам без ограничение в дохода и в развитието? Това, което спуснах да ви кажа за пасивния доход е, че там наистина нямате ограничение и таван в доходите, които може да получавате на месечна база. Има хора, които получават 2000, 6000, 15000, 20000, 200000, 250000 евро на месец. Няма таван. Знаете ли защо? Защото единственото дохода зависи от това колко ще ви е голям актива, колко голям вие ще си го направите. То от вас си зависи, от всеки един от вас. Не зависи от мен или от човека, който ще бъде с мен. От вас си зависи. Колкото от наемния труд или собствения малък бизнес, както казах, ние сме ограничени от онова нещо, което няма как да промениме, наречено време. 24 часа. Щеше да е хубаво, ако можехме да работим по 36, по 48 часа. Понеделник да беше 48 часа, приятели. Е, уникално щеше да е, нали? Не, нали? Добре. Не. Слушайте, това значи, че ме слушате много внимателно. Сега искам да ви пусна един видеоклип, изготвен от компанията. Надявам се, му се насладите. Аз не кажа, ще ви пускам звук, само видеоклип, нали? Thank you.
даваме възможност да определиш твоето лично повече. От повече от 35 години ние инвестираме в хората. Вярваме в силата на сплотената общност. Повече единство означава да се справяме дори в най-трудните моменти заедно. Ние градим върху мотивацията и вдъхновението на всеки един човек. Предлагаме повече свобода за твоя бизнес и равни възможности за всички. Работиш където, когато и с когото пожелаеш, ти решаваш. И живей повече неща, които не могат да се купят с пари. Успехът няма име. Дай му твоето. Нашата уникална бизнес възможност ти дава шанса да постигнеш повече. С висококачествени продукти за здравето и красотата Made in Germany, разработени и произведени с най-добрите натурални съставки на база на най-новите научни открития за повече благосъстояние. Днес милиони клиенти по света обичат нашите отлични продукти, а хиляди независими сътрудници на ЕЛА в 29 страни вярват в силата на думата повече. Благодарим ви за 35 години страст, вдъхновение, споделени мечти и уникални моменти. Гордаем се с пътуването ни заедно до сега. И сме готови да постигнем повече. А ти готов ли си? А за какво ръкопляскаме? Ей така, защото си има, нали? Чалко, че надахме и пуканки, тогава ще да е голям шоу. Доколкото разбрах, скоро от енергото се гледали този клип, ама не са схванали идеята. Те си мислили малко по-скъп ток, повече. Надявам се, вие обаче разхванахте идеята на този кратък видеоклип. Повече ценност може да внесе всеки един в себе си. Както казах и по-рано, повече по-добро здраве. Повече здраве, разбира се, за околните, за своите близки и околни. По-добри коли. Има хора, които се кефат наистина на по-нови, по-хубави коли, по-сигурни. Въобще като цяло повече, по-хубав апартамент, по-хубава къща, по-хубави. Повече, приятели. Важното е всеки от вас да знае какво повече иска за себе си, в живота, за да го постигне. Обяснихме и накратко за мрежовия маркетинг, като цяло този индустрия. Сега ще ви покажа малко информация и за компанията, с която работи в тази индустрия, с която ние си партнираме, като независими партньори, приятели. Нещо много важно. Независими партньори. Всички имаме еднакви права, нямаме договори, нямаме задължения. Става въпрос за компания Ever Health and Beauty, която е основана 1985 година в град Ален, Германия. И от основаването си до ден днешен, до момента, разполага само с един единствен завод, който оперира във всичките над 28 държави, в които компанията е стъпила. Което значи едно качество за всички. А не е като, както сме свикнали с Нутела, с Ариел, с всичките домакински потреби, които ползваме. Те се правят в различни фабрики за различни райони от Европа и като цяло за различни райони в света. Може би, ако ваши приятели са вършили от Германия, и са ви носили прах за пране, знаете за какво говоря. Там дори прахта за пране пере. Да не казваме, германците са луди на тема качество, буквално луди на тема качество, и те не обичат да правят компромиси, както ние тук обичаме да правим. Така че може да сме сигурни, че това, което ползва човека в Германия, човека в Франция, човека в Испания, в Холандия, няма значение къде, в Дания. Къде беше? Полша там, новото, къде точно е? Латвия, дори. Човек, който ползва нещата на ЕЛР в Латвия, са еднакви с тези, които ползваме ние тук. Това важно ли е за вас? Важно ли е качеството? Важно ли е продукта, който вземете, да му се доверите и да го ползвате, да знаете, че той е сигурен, сертифициран малко по-късно. Един човек, който е малко по-специализиран в тази тема, ще ви обясни по-детални неща. Но за мен това наистина е важно, приятели. 2009 година компанията отвори офис за България,
който се намира тук на Цариградско, всеки може да го види, точно на завода за младост. Има една бензиностанция, зад нея има една стъклена сграда. Отгоре с големи букви, преди ЕКО, пише LR Health & Beauty. Това е офиса. И този офис разполага и с шоурум. Ние му казваме магазин, защото така сме свикнали, но това е шоурум, където всеки може да си пазарува от на момента. Така, сега, малко повече и за компанията, за нейното развитие, за това какво може да получите в партньорство с нея. Сега искам да поканя един човек, който познавам буквално от детските си години, от първи клас. Израсъл съм в него сме израснали в различни видове бизнеси. Винаги сме били заедно. Никога не сме се предавали един друг. И в него виждам именно онзи партньор, който да следвам. Онзи успешен човек, който бих искал да следвам. И нека да ви представя... Да ви представя Давид Златинов, бронзов лидер на организация. Извинявай, обърнах се. Мислих, че пише Златен, ама... Няма проблеми. Не чух аплодисментите, само искаш един репит. Дами и господа, Давид Златинов! Те са за вас тия аплодисменти. Само микрофончето може да си го взема. Ема то си е твое. Да. Сенка, сега телефонът ти къде е? Аз си направя едно селфи, че всеки път като пускам моят телефон да записва тук, да излъчва. Да, сега да го направиш, да ми правиш селфи, да изглеждам като гном. Айде тук, усмихнете се. Аз заклекна ли? Малко само, е така. Е това е. Добре. Супер, благодаря ти. Добре. Заповядай. Добре. Така. Здравейте, много се радвам да ви видя. Отдавна не сме се виждали. Много мило, че сте тук. Прекрасно е да ви видя. Добре. Нали знаете, че смехът е здраве. Ние сме Health and Beauty. Трябва от време на време, нали, освен със салона, да се лекуваме и със здраве. Някои от вас са за първи път тука. Я да видя кои са за първи път на такава среща. Добре, ще се радвам да останете до края, да не ви стреснеме. Някои вече са за втори, трети и повече пъти. За тях това ще бъде затвърждаване на знания, отговори на въпроси, които са възникнали в процеса на работа и най-вероятно са дошли тук със своите кандидати или нови партньори. Съвсем накратичко ще започна с една мисъл, която тук от известно време ми е в главата. Чували сте всички за Рокфелер, нали? Горе-долу съм си го мислил това нещо, когато стартирах бизнеса с LR. Но имах чувство, че някой ми го казва, стигнал съм от тия заключения, но не знаех откъде. Тези, които не виждат, че го прочита, и за тези, които ни гледат в момента на живо, ударете по един лайк, напишете от кой град ни гледате. Ако имаш малко пари, започни бизнес. Ако изобщо нямаш пари, трябва да започнеш бизнес веднага. Много готино, нали? Един от най-богатите хора в света дава своите съвети. Точно в такъв момент аз започнах LR. Поготвил съм малко повече слайдове, свързани с нашата история, защото искам днеска да бъде малко по-различно. Искам днеска да усетите, че ние, които в момента сме постигнали някакъв успех и някакво развитие, не сме хора, които имат късмет, не сме хора, които имат връзки, не сме хора, които са се родили в правилната ситуация на ретрокрарния Меркур или вече там. Много хора се занимават с такива работи. Ние сме хора като вас. Седяли сме на един такъв стол, на някакъв семинар. Аз лично чух тази информация за този бизнес, когато бях на едно кафе и буквално преди няколко дена беше моя LR рожден ден. Не знам тук дали виждате, на 9. По професия съм дисководещ. Едно време бях истински диджей в дискотеките, сега станах сватбар по частни партии и така нататък. Това ми е професията. И в труден за мен е момент, аз стана без работа повече от една година. И тогава моят приятел дойде при мен и каза: абе,
Има една компания, която хората се развиват, успяват. Искаш ли да отидем да чуем за какво и да реч? Има една жена, която на третия месец вече взима над 2000 лева. И аз отидах да чуя. И след като отидах да чуя, разбрах, че съм чувал за тази компания от друг мой познат преди време, но беше с един каталог. Много хубави немски продукти. Мога да ходиш да продаваш по фризьорските салони и да изкарваш пари. И аз си как си гледа работа. Едно и също е. Нали? Много е важно кой как ще го обясни, много е важно как ще бъде представена информацията, много е важно и в коя ситуация, на какъв етап в живота си чуваш дадена информация. Аз, когато останах без работа, и когато знаете, че като станете без работа, не оставате без сметки, те сметките върват така или иначе, и в един такъв момент човек започва да му се изострени сетивата, нали? Когато си гладен, всичко ти мирише на ядане някъде, разбираш? Оня, гледахме с децата Мадагаскар и лъва Алекс как захапа зебрата, ако сте го гледали вие. Защото като си гладен, нали, когато си безпаричен, търси всякакви варианти за изкарване на пари. И благодарение на това, че бях в тази ситуация, аз отидах да чуя тази информация. В днешно време всеки един от вас има такива познати. Сега, нека да разграничиме вечно безработните от хората, които сега са безработни и бездоходни. Защото има вечно безработни, които на тях така им харесва. И вие отивате да им дадете възможност, им нарушавате личния комфорт. На тях им харесва да са безработни. Така че има разлика. Аз бях безработен, но бях и търсещ. Тук съм извадил моите, така да се каже, три най-важни чека. Първия, 32 лева и 59 стотинки, първия месец 6%. Тук съм си написал моята цел. До 3 години да взимам 863 000 евро, 321. Не ги взимам. Но имам големи мечти. Съветвам ви и вие да имате такива големи мечти. Както има една приказка, нали, цели се в звездите, за да стигнеш в луната. Видях, че нещата се случват, компанията плаща. Втория месец джуниор менеджер. В период, от който компанията реално погледната от една година в България, никой не е виждал, имаше връчени 6 мерцедеса на 16 май 2009, никой не ги беше виждал никъде. Сега само на нашия семинар отвънка има 4. Хората не познаваха фирмата, не познаваха продуктите. Преди няколко дена Денис ми каза нещо много яко. Ами знаете ли, че пастата за зъби, те тук в момента го пише. Паста за зъби е 12 лева и 3 стотинки. Колко е сребърната паста в момента? За 13 години. 1 лев. Колко пъти се качи олиото? Краставиците. Бензина, нафтата. Алоето си е на същата цена за пиене, каквато беше и тогава. Да. И в една от срещите с офиса с всички лидери на организация, кънтри менеджерката госпожа Иванина Дено, компанията ще направи всичко възможно да не се прибягва до дигане на цените, въпреки тези трудни и световни конфликти, които имаме. Нали, коронавирус, сега конфликта с Украина, там и Русия. Това нещо е изключително ценно. И Денис ми направи впечатление ония път, като го каза. Аз направо изобщо не се бях замислил. Всъщност тук в молбата може да ги видите. Да, няма ми. Ралф Мюрле беше много хубав парфюм едно време. Какво да правим сега? Променят се нещата. Втория месец, 279 лева. Запомнете тази сума, защото малко по-късно ще ви дам един друг пример за в момента как стоят нещата. Та, представете си в свят, в ситуация, в която хората не знаят за тази компания. И ти казват, ти ли бе? Ха-ха! Кой ще даде тези кола? Ти какво си мислиш, че те така ги раздават тия автомобили? Те са на поставени лица. На мене не ми се занимава с кремчета. Днеска за тази среща аз бях поканен от 4 човека и нито един не дойде. Знаете ли каква е разликата? И преди не идвах. Знаете ли каква е разликата сега? Че просто съм се научил да не го приемам лично.
Има хора, които искат да дойдат, други няма да искат да дойдат. Вие, които сте ги поканени, гостите, които сте тук, някой се сетил за вас да дойдете да чувате една информация. Дали в момента ще я вземете тази информация или не, това е решение, което вие ще трябва да решите сами. Нашата задача е да ви покажем докъде може да стигнете и какво може да направите с тази компания с ELR. Като екип има кой да ви научи, защото никой не се е родил научен. Това е нормално. Горе-долу са около една година, дохода ми беше над 1000 лева, това е Team Leader титлата. Тук съм сложил тогавашния ми автомобил, Nissan Micra, казваше се Snoopy. Представете ли си, аз горе-долу винаги съм си бил такъв едричък, с тази количка, която на един път на една бензостанция ни ме вика: абе, колега, това тамагочи, колко харчи, бе? Обикалях из цяла България, разказах за ELR, хората, едни много се забавляваха, други повярваха, трети чак сега стартират след 10 години. Нали, всеки си решава. Въпросът е, че човек, най-важното нещо да има мечти. Апостол в началото с това почна. Имаш ли мечта, искаш ли да направиш нещо повече в този живот, всичко ще е окей. Ще направим една кратка игра. Да провериме дали имате мечти. Само с дигане на ръце няма да излизате отпред, да говорите спокойно. Разочароване. Окей. Представете си, че имате парите на... Дайте масово одобряван милионер в света. Алън Мъск, примерно. Илон Мъск, а? Няма ги правим да пронес. Зукенбърг, кефите ли му се? Няма значение. Представете си, че имате милионите на някои от тези хора. Щяхте ли да носите същите дрехи, които носите в момента, или щяхте да имате различни дрехи? Кой ще да има различни дрехи, ако имаше повече пари? Добре? Окей. Ако имахте повече пари, щяхте ли да ходите на различни места на почивка? Добре. Ако имахте повече пари, щяхте ли да карате друга кола? Окей. Даже двете ръце. Значи две коли ще имам. Добре. Разбирате ли ме мисълта? Това е добър знак и аз вярвам, че до края на срещата никой няма да си тръгне, защото има хора с мечти. Окей. Добре. Сега, искам да ви покажа първи офис. Това е моят апартамент, моята стая. Някои от тук за подозряваните ги познавате, други не. Радостин Тасков, Орга Лидер Бронзов, Гергана Борисова, Димитър Стефанов, Орга Лидер, Бояне Тим Лидер. Това са хората, с които започнахме бизнеса, вярвахме, кефихме се, мечтаяхме заедно. Тук не знам дали добре виждате, ама тук съм сложил едно Порше и съм си нарисувал 10-20 единици. Не, тогава бяха 12, извинявайте. Сега 10. Тук съм си нарисувал мечтите. Какво искам, как го искам, ето, компютърчето, принтерчето. Така приключвахме месеца. Моба не може да се пуска с трак с телефона. Значи беше по факс. Знаете ли какво е факс? Какво беше, ако не знае какво е факс, малко е за теб. После скенера беше добър вариант. Аз си купих скенера края на месеца, цялата група идваше в нас, пускахме мобите. Що ви ги разказвам тия работа? Заявите, че ние сме минали по този път, през който всеки един нов партньор минава. И всеки един от нас повтаря пътя със всеки един нов партньор. И това е най-красивото нещо на нашия бизнес. Той никога не свършва. То е едно приключение, с което ето сега това е новия партньор. Ние започваме. Ела тук новия партньор. Ето, ние почваме сега. Една крачка и ти правиш една крачка. Дай една крачка. Дай една крачка и спокойно. Не като хоро. Няма значение. Така, и си вървиме с такова. И сега това става Орга Лидер. Нали? Ние продължаваме да вървиме, но не е нужно да се държим за ръчички. Пак вървим заедно. Нали? Моите деца, докато бяха много малки, задължително за ръчичката. Значи то на 2 години детето, каквото му хрумне, никога не може да се сетиш да го предвидиш. Нали? Но после започваш да си ходиш и те си врат след тебе. Цъка, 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 цъка. Нали? Сега гъските и патиците са по... Добре, те както се отлюпат върват след тях, без да ги държат за ръчички, но да. Но така и с новия партньор. Ние започваме, вървиме, докато той стане самостоятелен,
вървим, правим нещата в бъдеще. И това, което се опитвам да ви кажа, е, че всеки един, който стартира този бизнес, той започва по един отъпкан път. Не е нужно да измисля нищо ново, не е нужно да може да прави нещо, което, нали, не може или не му идва отвътре. Просто трябва да си даде шанс да опита. Има, за всяко нещо си има хора. Не се притеснявайте. Нали. Да, така, това беше първи офис. Как ЕЛР промени живота? Почнахме да пътуваме повече. Като в Дубай ходихме два пъти. Само искам да ви покажа, тук от последното пътешествие почти си бехме цял отбор. Много хора в днешно време, нали, казват, аз не мога да правя бизнеса заради децата. Има ли такива? Нали, аз имам деца, те ми ангажират, не мога да правя бизнеса, трябва да ги гледам. Точно заради децата трябва да ги правите. Да го правите този бизнес и да вървите. И това, с което аз съм лично много щастлив и съм благодарен на Господ всеки ден, защото тук на две от пътешествията децата бяха с нас. И ти не си от децата, но да. Добре. Някои казват, ами аз сега заради приятелите не мога да правя бизнеса, тоя приятел ме е поканил мене сега на това, другия приятел, да, трябва да му свършим, но пременесеме къщата. Нали? Има си някакви, има всеки един от нас, има хора, които му ангажират времето с нещо. И ние не отиваме да правим срещи, не правим бизнеса, не ходим на семинари. Точно заради това трябва да отидете. Да покажете на вашите приятели този бизнес какво може да постигне, утре те да го пожелават за себе си. Защото те като видят, че вие се развивате, като видят, че вие почвате да пътувате, като видят, че вие се променяте към по-добро, и те ще го поискат. Те не знаят какво е ЕЛР и какво им дава този бизнес. От една среща никой не разбира нищо. Това е нормално. Но те като видят вашата позитивна промяна, вие по този начин може да им повлияете. Не знам точно кой го беше казал, мисля, че е Джим Рон. Най-добрият начин да помогнем на бедните, като не сме едни от тях. Чували сте? Така че ЕЛР много промени живота ни. Разбира се, имахме възможността да шофираме Volkswagen Polo, Mercedes A-клас. Доходите са добри, но винаги могат да бъдат по-добри. Всеки един, който е в тази зала, ако е решил сериозно да прави бизнеса, може да надмине дори човека, който го е спонсорирал, и неговия лидер, без никакъв проблем. Стига да сте готови да се отдадете. Има цена. Значи има и ловка. Ловката, че трябва се бачка, няма как да стане без работа. А цената е, че трябва временно да жертвате удоволствията, които имате всички. Нали, поздравление, че сте тука да гледате мене, а не Ергена. Той свърши ли? Да. Вместо да след работа да отидете да пиете по една бира, може да отидете да направите по една среща и да пиете по една бира. Или по кафе, или там кой каквото пие. Просто има цена. Има цена. Трябва да се действа, и когато човек е решил да успява, трябва временно да се свие, да ограничи времето прекарано в други дейности, които не са свързани с ЕЛР, и му взимат от времето, и да даде тази енергия в бизнес. Когато аз започнах този бизнес, всеки ден съм правил поне по една среща. Рекорда ми е 5 срещи за един ден, и те бяха по, нали, на дълго и на широко говорихме. Имам чувство тогава, че 2 дена не бях спал. Но това е цената. Просто трябва да се фокусират и да искате да се развиват. И всеки може да постигне всичко, стига да има желание. Компанията е номер 1 в продажбите за Европа. Постоянен възход на развитие. Над 28 държави има открити от ЕЛР. Който иска, има голяма визия, може да се развива много. Идеята на компанията е нещо, което е много простичко и всеки един от вас го знае.
директно компанията продава на своите партньори, вместо да има ето тези посредници, които качват цената, но не качват по никакъв начин себестойността на дания продукт. Най-лесно е, ако си вземете една водичка от била, ще бъде на една цена, ако я пиете горе, цената ще е друга. Водата нито е по-сладка, нито е по-кисела, тя си е същата. Просто има добавена стойност заради посредниците. ЕЛР е производител, който дава възможност всеки един, който иска да си пазарува директно от завода и има възможност и да прави продажби, за което малко по-късно ще говорим. Не е задължително, но е опция. Защо ЕЛР? Това са петте фактора на успеха на компанията. Менеджерване качество, звездна концепция, честен, ясен и справедлив маркетингов план. Всеки един, който стартира бизнеса, знае какво, ако го направи даденото нещо, ще получи насреща. Уникална автомобилна концепция, топ обучение и обслужване, без договори, без крупни инвестиции, без никакъв риск. Сами определяте кога, къде и колко. Уникално готиното е, че CLR вие може да започнете собствен бизнес, независимо от това, с което се занимавате в момента. Дали ще бъде друг вид бизнес, работа, паралелно може без никакъв проблем. Компанията плаща на резултати, а не на работно време. И все повече ще започва да бъдат така нещата, на резултати да се плаща. Възможност за неограничено развитие. Писнало ли ви е някой да ви казва колко струват? Ти си 500 лева, ти си 800 лева, ти понеже си баджанак на еди кой си, за те ще бъде 1500. Фейлер, това, което получаваме ние в България, за определената титла и свършена работа, го получават и нашите колеги в Германия, в Италия, в Австрия, като възнаграждение. Аз за пръв път се чувствам европеец по този начин. Защото знам, че всеки от вас има различна професия. Дали ако отидете да работите в друга държава, в Западна Европа, ще получавате същите пари. Най-ме забавно, като казвате средна цена в България, колко взимали, пък ние на час, пък не знам си какво, което изобщо не е истина. ЕЛР плаща адекватно навсякъде. И това е изключително ценно. Вие сте си в България, вашите приятели са тук, вашия екип може да бъде обаче в всичките тези държави. Сега, съвсем накратичко, ще викна един от нашите колеги, които имат опит и могат да кажат някои неща за продуктите. Накратичко ще разкаже Елза Димитрова, успешен менеджер. Ще дам думата. Заповядай, Елзе. Штрак-штрак тука. И така. Е това тук. Така. След което ще продължим. Е така ще штракнем. Днес много цепки има къде. Здравейте на всички. С странните усмивки. На мен ми се пада честа да говоря за най-приятната част. Всъщност продуктите на компанията, пък знаете, че и бизнеса няма как да върви без продукти, независимо в коя сфера. Изборът е в нашите ръце. Защо? Как да се грижим за здравето си, за себе си, как да живеем, как да изглеждаме. Виждате, хранейки се с бързата храна, дишайки мръсен въздух, живейки под стрес, ние се съсипваме, ние си съсипваме здравето, самоунищожаваме се. Но такъв е живота в днешно време, просто нямаме избор. Но ние имаме и един вариант, с който да избереме, да се храним здравословно, да приемаме качествените храни за нашите клетки, за нашия организъм, качествените продукти и съставки в тях, с които да подпомогнем организма да се чувства по-добре. Защо избрах ЕЛР? Защо се доверих на ЕЛР? Първо, Made in Germany. Това е гаранция за качество. Всички знаят, да предполагам. Няма да обяснявам за прахта, за пране и така нататък. Много, за мен е много силен е сертификата от Институт Фрезениус. Това е един независим институт, който дава сертификата си на продукти, които са най-добри по рода си от всички. От всички, които са произведени от този продукт. Дерматест. Дерматест,
Това е немски дерматологичен институт, който дава пък своя печат, сертификат за, на продукти, които са безвредни за кожата, за организма. Така че абсолютно спокойно можем да се доверим на продуктите, както и Яск. Яск се дава на всички продукти, които съдържат над 30% алоев в себе си и е правилно, добре, правилно обработено. Защото, знаете, има в магазините едни такива шишенца, алое пише на тях, има вътре някакви бубунки, които предполагам са краставички или тиквички настъргани, но нямат този сертификат, което значи, че нямат никакво алое в себе си. И започваме с топ продукта на компанията, Aloe Vera геловете за пиене. Компанията ги произвежда в 5 варианта основни. Има и сезонно се пускат и други варианти, но тези 5 основни варианта, Aloe Vera с мед, добавен мед, Aloe с праскова, Aloe с куприва, с джинджифил и Freedom. Freedom е за костите и ставите, за костноставната система. Джинджифил е естествено за подкрепа на имунната система, зимата, грипозното време. Купривата се ползва предимно за хора с запушени вени, артерии. Много добре повлиява работата на сърцето, както и на разширени вени. Прасковата е, тя е с по-малко хлебни единици и тя се препоръча за да се пие от диабетици. Смеда и за малки деца. Като това е първия продукт, който има печат на Институт Фрезениус. Следващия продукт, който е с печата на Фрезениус, това е коластрата. Предполагам, всички знаете какво е коластра, да не обяснявам. Това е имунна бомба за нашия организъм. Абсолютна защита. Цистосинканус, той се предлага във вид на чай, на спрей, на капсули, като това е растителната коластра. Защо коластра казвам? Защото той защитава също нашия имунитет, особено от тези бактерии и вируси, които се опитват да се прикрепят към клетката. Той прерязва кръченцата на вируса и няма как той да се размуши, да се разпространи в нашия организъм. Might Master, това е напитка, която ни успокоява от стреса, която се препоръча, нали, на хората с... Ще си го хвана. На хората с напрегнато ежедневие. Той се предлага във вид на напитки, на напитка и на сашета. Night Master, това са едни прекрасни сашета, които помагат. Има много хора, които страдат от безсъние. Наистина, след второто, третото саше, започвате да спите добре, да се чувствате добре и да се събуждате отпочинали. Следващото – витамини и минерали. Пробалансъм. Това са едни таблетки, които помагат за регулиране на нашия алкално-киселинен баланс в организма. Предполагам, знаете какво е това. И предполагам, знаете, че когато средата в организма е киселинна, преди да разполага към всички тежки болести. Витамините. Това са едни страхотни витамини, много ги обичам и пия повече от една лъжица на ден. По една чайна лъжичка от тях ви дава 10 най-необходими витамини за деня. И специалистите за подкрепа. Про 12. Това е пробиотика на ЕЛР. Какво е специфичното при него? Че капсулата е двойно микрокапсулирана. По този начин минава през стомашните киселини и стига до червата, за да може да си свърши там работата. То там му е работата. Супер омега се препоръча за сърце и за мозък. В смисъл, това са едни капсули, големички, но много лесно се гълтат, които подпомагат работата както на сърцето, така и на мозъка. Рейши плюс, любимата ми гъба. Рейши е гъба адаптоген, което означава, че тя търси проблема в организма, намира го и започва да работи за неговото отстраняване. Това е гъбата на дълголетието. Active Freedom, това са капсули, както видяхте преди малко, има и Aloe Freedom, които подпомагат
работата на костно-ставната система в комплект, заедно пиейки алоето и капсулите. Действието е много по-добро и по-бързо. Дори моята ендокринологка, скоро се видяхме, каза, че вече се чувства страшно по-добре, когато са в комплект. Ломанфито помага на жените, които са в климактериум, както и на хора с хормонални проблеми. Наистина действа много добре. Аз имам страшно много партньорки, които ги пият и тръгнат ли да им свършват, звънят или в момента ги няма в магазина или нещо такова. Поръчаш си, винаги ще ти дойдат. И какво? Стигнахме до храната за контрол на теглото. Качествената храна за контрол на теглото, Body Mission. Това са супи, шейкове, блокчета, страхотни храни, има чайове. Той е чай един, всъщност. Спокойно можете да заместите, ако искате да отслабнете, две хранения на ден. С шейк или супа, независимо с какво. Който иска да напълне едно хранене на ден и през останалото време е нормално да се храни. И тук започваме вече. До сега беше грижата отвътре, сега грижата отвън. Компанията има над 50 продукта за лична хигиена, за красота, със съдържание на гел от алоэ вера от 30 до 90%. Виждате обща грижа за личната хигиена. Тук е и любимата аптечка, която предполагам, че всички партньори я имат, но който не знае, малко по-късно ще разкажа за нея. Има бебешка серия, мъжка серия, грижа за лицето, с алоэ пак, специална грижа, това са три крема специални, за определени проблеми. Слънцезащитна серия, уникална, която постоянно се подновява и има наистина, миналата година пуснаха страхотен нов крем, нов продукт. И сега, примери за силата на продуктите. Виждате примерите, няма нужда да ви ги обяснявам. Наранявания, рани, ръце загрубели. С аптечката и другия пример да покажа, който е по-неприятен. Това е рана на диабетик, който за 5 месеца ползвайки алоето за пиене, пробаланса и тази аптечка, златна и безценна, виждате за 5 месеца раната. Докъде стига? Обикновено при диабетиците и рани се режат, в смисъл от хирургите там работят. Аз заради такава рана на друго място, на мой близък, всъщност се включих в компанията, защото видях как работят тези продукти. Просто видях за отрицателно време как ми решиха страшен проблем. Звездите парфюми на ЕЛР. Виждате звездите, Брус Уилис, Гуидо Мария, съпругата на Брус, Ема. Те всъщност са партньори към компанията, а не са рекламни лица. Така че ние можем да се гордеем с това, кои хора са партньори на компанията. Защо парфюмите на ЕЛР? Защото концентрацията на етерични масла в нашите парфюми е до 25%. Докато предимно това, което се продава на пазара, отива до 15%. От какво значение е това? Първо, за дълготрайността на миризмата. След това, в нашите парфюми няма никакви стабилизатори. Водичката ми. В нашите парфюми стабилизатори няма и затова те са безвредни да се напръскат и да излезете на слънце директно на кожата. Защото, знаете, страшно много хора страдат. Страшно много хора страдат от рак на кожата. В днешно време е бум почти. Сега, едни страхотни продукти са това. Серията Microsilver и шампуана и лосиона за косопат. Това е за наследствен косопат или пресен косопат.
измивате с шампуана и след това на леко потушена коса нанасяте лосиона. Виждала съм ефектите, нали, на живо припознати, не такива, които са на нула номер. И наистина има ефект. Сребърната серия, както виждате горе, действието от пастата на зъби с сребро, избелващото действие. Освен това, тя има още доста други действия, но това е една страхотна серия. В момента аз с такава серия се предпазвам от вирусите, подръжките на вратите, където пипам, като изляза. Въобще, като се ръкувам с някога, аз ползвам цялата серия. Спрея за ръце, хидроалкохолния спрей за ръце за почистване и дезинфекция. И ето, за дамите всъщност и мъже ги ползват вече, нашите прекрасни машинки. Това е иновация в грижата за лицето. Почистващата машинка, с която за 2 минути почистваме цялостно лицето си. Няма нужда да ходим и да даваме пари по козметици. И избиваме много бързо цената на машинката. И другата е анти-ейдж машинката, за анти-ейдж грижа, с която обработваме бръчките. Действието е страхотно, когато го правя. Към тях се предлагат страхотни кремове, Nano Gold, Beauty Diamond, Platinum. Да, всъщност да кажа и за Power Lift-а. Това е пак един от новите ни продукти от миналата година. Той се ползва за да избегнем синята светлина. Не да я избегнем, а да ни защити. От синята светлина на монитори, телефони, телевизори и каквото и да било в днешно време. Да, ето тук резултати след ползване на тези машинки. Вижда се разликата в лицето. Естествено, не от едно ползване. Нали, човек трябва да е упорит, когато се грижи за себе си. И 5 в 1. 5 в 1 еликсири за красота за мъже и за жени. Първо имаше само за жените, от една година вече има и за мъжете. Какво ни дава? По-малко бръчки, чист и здрав вид на кожата, стегнато тяло с по-малко целулит, блестяща и здрава коса и здрави ногти, което коя жена не го иска? За мъжете. Здрава кожа, гъста коса, енергия, привлекателни мускули и силна потентност. Да. Това е много важно, така че можете да го правите подаръци за рожден ден, имен ден на мъжете си. Ароматерапията. Компанията пусна нов продукт. Това са арома масла, които действат много добре както на здравето, така на тонуса ни и на емоцията ни. Мисля, че това е много важно в днешно време, да се чувстваме окей, да живеем в една такава ароматна среда. Отделно могат да се ползват и за масажи и препоръчам да ги пробвате. Аз вече имам всичките и съм много доволна. И най-новото от LR, LR Go. Това е един продукт, който го ползват хора, които спортуват. Може и за активно спортуващи, може и за аматьори, но предимно за тях. Това е цялостна система за спорт. Има за преди тренировка, за по време на тренировка, за след тренировка. За всичко се е погрижила компанията. Здраве, красота и бизнес. Какво да искаме повече от тези продукти? Най-вече доверие. Мога да ви кажа, че аз съм влюбена в продуктите на компанията. И сега връщам думата на господин Златинов да ви разясни маркетинг плана на компанията, който е също много важен. Благодарим на Елза Димитрова. Вижте сега, значи искам да ви кажа, вие сега си казвате, тя как си говори, без да се притеснява. Знаете ли колко време се притеснява първо? Но най-лесното е да говори за продуктите, когато ги ползваш. Защото съм сигурен, че всеки един партньор може да излезне от
пред и да говори по същия начин, защото ползва лично продуктите. Аз когато стартирах, за мен беше все така какъв е продукт. Нали, дали щеше да са косачки, водни помпи, да завиваме гайки, да ги развиваме по цял ден. Нали, просто слава Богу, че са продукти, които свършват. И тук е много важно човек да отвори неговата визия, бизнес мислене. Да си сложи шапката за бизнес и да види най-якото нещо. Това е, че този продукт го ползва и бебето, нали, хората на тинейджери, средна възраст, бабите и дядовците. Като индустрия, телевизорите не ги ползват всичките тези, нали, различни възрасти. Телефоните, таблетите, колите. Но продуктите за лична хигиена и външен вид ги ползват абсолютно всички хора. Всъщност това е втората по големина индустрия след храната. Сега тук с фармацевтиката се бият някъде, нали, може и да се поизпреварват, нали, сега с тия маски, дето ги продаваха 2 години, но нали, последните статистика са втората по големина. Окей, нека да поговорим малко за бизнес. Кой го интересува бизнеса? Добре. Това е кариерният план на компания LR. Всеки един, стига да има желание да се развива, има точно и ясно написано как се изпълняват определените критерии. Тук може да се видят долу ориентировочно средните суми, които се получават на дадената титла. За всяка титла има автомобили. Менеджерските нива са с Volkswagen Polo, лидерските Mercedes, президентските Porsche. Тук е статистиката в светло-синьото, колко са връчените автомобили в LR света като цяло. Отдолу са тези, които са в България. Пише 0 Porsche-та. Може някой в залата да е първия с Porsche. Кой иска Porsche? Добре. Вижте сега, най-интересно, че като кажеш Mercedes, тия феновете на BMW. Mercedes ли? Или тия на Audi. Mercedes. Ама на Porsche всички се обединяват. Знаете ли това? Porsche-то обединява всички. Ето някакво примера за такива невероятни събития, които много скоро отново ще имаме. И това е нещо, което най-много ми липсваше. Всъщност, най-големите рекорди, които правихме в оборота и в бизнеса, беше по време на пандемия. По време на пандемия бизнеса вървеше, оборотите се развиваха, връчаха се коли. Обаче, това да се видиш с хора. Знаете ли колко вебинара съм направил и гледам хората, примерно 4-5 квадратчета, може да имат 100 човека, ама толкова излизат на Zoom. А тук гледам хората ми се усмихват, не има нито един намръщен. Надявам се, не са ви заставили да се усмихвате задължително, ако правите от само себе си. Друго е да си наживо, нали? Както се казва, любов онлайн става, ама бебетата се правят с офлайн връзка, нали? Няма как всичко да е онлайн. Така че, имате ли информация, че ще има такова събитие на LR? Задължително трябва да направите невъзможност да бъдете там. Всъщност, на всички събития трябва да бъдете. Който иска да успява, отива на събитие. Който иска да успява бързо, отива с целия си екип. Много е готино. Усещането, енергията е невероятна. Примерно, къде ще видиш друга компания? Моето уважение към всички мрежови компании. Аз имам приятели навсякъде. Ама е така, ни Мерцедесчета Дестина. На бързичко, е така, честито заповядай, здравейте. Няма друга така компания в България. И всички го знаят. И всички уважават LR за това. Даже напоследък тук се чух с една партньорка, която извънали от офиса. Ало, добър ден, здравей. Удобно ли ти утре да дойдеш да си вземеш новата А-класа, че вече ти изтече договора? Трябва да ти смени Мерцедес. А? Как ви звучи? Такова обаждане. Нали, обикновено... обикновено винаги удобно, да. Така че, това е света на LR. Сега, накратко за бизнес. Компанията, половината пари, които взима от своя оборот, ги дава на своите партньори, половината остава на себе си. В финансовата част са 43,7 и всеки един, който желая да прави бизнес, има вариант да бъде партньор, клиент, който ползва отстъпка, може да прави продажби, а може да прави и мрежа. Има хора, които са много добри търговци. В туалетна да го туриш, лавка ще отвори.
На ескимо след мога да продаде. Има ги всякакви такива. И има хора, които не обичат да продават. Аз лично имах голям проблем с това. До нали, първата си една-две години бях до такава степен обременен от този предразсъдък, че хора, които ясно ми казват, а искам да си купа ни парфюм от тебе, поръчи ми. И аз му казвам, бе, Максо, тук аз съм ти дистрибутор. Ако искаш, ето ти молбата, пиши си, пазарувай си. В момента съм израснал в тази област и знам, че ако човека иска да си купи едно нещо и не иска да има код, просто му продай. По-важно е да влезне продукта в неговата къща, защото може той да не е човека, който да е за теб, за бизнес. Може жена му да е за теб. Или брат му, или сестрата, или детето му. Във времето има много такива случаи. Продажбата на един продукт, фокуса, не трябва да бъде колко пари ще изкарат. Да, от един парфюм може да изкарате 20 лева. По-важното е, че човека ще ползва парфюм. По-важното е, че този човек ще ходи и с други хора с този парфюм. Сега, при жените по-нормално, при мъжете малко по-странно, ама при жените, имате ли случаи, момичета, някоя приятел, който пита, бе, какъв ти е парфюма, мила? Каква ти е спиралката, нали, шампуанчето, нали? Сега някакси мъжете да се питат, извинявай, какъв ти е парфюм, нали? Малко по-странно изглежда, нали? Но жените го правят много често. Питали са ми и мене, къв е парфюма и оттам тръгва разговор. Така че имате ли възможност да продавате, ако хората изрично, естествено трябва да им кажете опцията да бъдат партньори, защото някои хора толкова много се хващат за тия 20 лева, че искат да продават. Краси напри една хубава снимка. Готов ли си? Искат да продават зеле. Снимаме! Да, че винаги ме фаща, като съм намръщен, не знам как става. Ма така като позирам, поне знам, че една читава снимка ще имам. Има хора, които се изкушават да продават, да изкарат ни бързи 20-30-50 лева, спестяват информацията на човека да бъде партньора. Партньор може да стане само с първата си поръчка от продукти. И тук се появява кой? Появява се господин Вълков и казва, искаш ли да бъдеш партньор, да ползваш тия продукти на партньорска цена? Айде, ми да. Прас, става партньор. И вие губите клиент. Затова винаги кажете на човека, че може да пазарува на партньорска цена. Ако той изрично ви каже, не искам, защото и такива случаи са ми, нали? Аз преди ги отпращах, просто сега им продавам. Може да са единици, но продукта влезе ни в къщата, оттам нататък нещата ще се случат. Сега, тук сме дали един кратък пример. Всеки един от вас, който стартира, минава обучение, ще получи пълна информация как работи маркетинговия план. Сега просто го приемете, че няма как вие да правите нещо и за това да не ви се плати. И всичко се плаща до стотинки. Не, напразно съм ви извадил моите чекове. Когато видях, че всичко се плаща до стотинки, веднага разбрах, че фирмата е немска, а не българска. Обикновено българските шефчета закръглят в техна полза, нали? Така че, тук сме дали само ни пример. Ако създадете мрежа, имате 10-15 човека, те са канени на 10-15 човека, те са канени, оп, имате оборот, да кажем, тук сме дали пример, 10 000 лева в този месец. Между 10-15% от този оборот компанията ви плаща на вас. Аз са ни 1200 лева. Удобно ли? Екстра. Как се чувствате? Ако в момента, защото всеки един от вас има някакъв доход, нали? Имате някакви пари на месец, които получават. Как ще се чувствате с допълнително до тях да сложите още ни 1200 лева? Абе, за Малдивите няма стигнат, ама за една нощ плаза, който ходи. Или кой каквото му е... вижте сега, тук имаме една друга тема. За един човек по един начин ще ги изхарчи тия 1200 лева, а други по друг начин. Както и да е. Причината и харчелъка няма никакво значение. Важното е, че ще имате нещо допълнително. А в днешно време, знаете ли колко хора търсят допълнително? И търсят някой да им каже. И ако вие не кажете на вашите приятели, или на вашите съседи, или на вашите роднини, ще тия Денис ще им каже една. Той не цепи басма на никой. Добър ден, здравей. Искаш ли да ти кажа как да правиш пари? Да, казва. Искаш ли? Не. Чао. Следващия. Така трябва.
А? Еми, а? Видя ли? Така ли те да написате? Еми, а? Аз докато съм си взимал пакет от Speedy. Нали? Така че, просто информацията е ценна. В днешно време, в правилната информация, в правилния момент мога да направи човек милионер, другия да го направи бедняк. Ако знаеш, че долара ще скочи, ти ще купиш долари. Ако знаеш, че ще пада, ти ще си продаваш долар. Примерно. Нали? Правилната информация е много важна. И вие имате днес една информация с едни гърди напред пред другите. Така, тук много се задържах, но това беше важно. Имате инструменти, с които да работите. Кой е гледал видеопрезентацията? Окей, супер. Има за продуктите, има за бизнеса. Имаме група, в която излъчваме. Здравейте отново на всички в групата. Цъкнете някоя друго сърчице. Напишете дали ни гледате на живо или на лайв. Това е важно. На живо и на... Това беше стил бошката, нали? Нали ни гледате на запис или на живо, да. Добре. Имаме продуктови инструменти за работа. Има хора, които много са добри с продуктите, нали, работят с тях. Изберете си вашия стил. Има начин, с които да работите, да бъдете успешни. И така, имаме една много хубава програма Fast Track. Няма да изпадаме в подробности, но това е програма, която я приемете като стипендия. За по-бързите, които желаят бърз успех и бързо развитие, компанията дава допълнителен бустерна доза кинти. Нали? Аз, когато станах джуниор менеджер, ви показах моя чек, помните ли колко беше бонус? 79,12. Е, браво, е. После бележниците да ги дадете, да му напишем шестица. Браво, супер. Сега, Fast Track-а колко е? Тогава ли е било по-лесно, или сега? Сега имате такъв невероятен информационен канал. Хора, които са примери за развитие. Има материали. Знаете ли колко фенове на LR има, които са си изгубили дилъра? Един път ка ми го каза един. Бекаме звънката, зареждахме на една бензиностанция, идваме от Казанлък и зареждаме там. И то пича, дет ми зарежда колата и вика: а, ти от LR ли си? Викам: да. То вика: абе, търся един парфюм да си купам, а нека не ми избегат дилъра. И аз си чупих от смех. Викам: няма проблеми, ще си смениме контактите, мога да направя тебе да си дилъра тук, не се пресинай. Това е най-лесно. Така че, мога някой да си изгуби от дилъра и вие се появявате там. Затова насякъде се фукайте с LR. Знаете ли колко гордо ходят с чанти на мои колегите отгоре, а? Така че, вие трябва така да правите. Защото това е въпрос. Това е информация. Хората откъде ще знаят? Нали? Така че, никога не се знае кой човек ще срещнеш в даден момент, дето да му кажеш и така нататък. Така че тия работи ще ги разберете в обучението, които правим. Продължавам напред много динамично. Лидер на организация съвсем спокойно може да се направи за една година. Тук сме дали от 10-12 месеца. Имаме примери за хора, които са го постигнали. Така че дайте пълен старт напред, мощно и нагоре. Сребърен лидер на организация е, може би, титлата, която дава наистина финансово спокойствие, финансова свобода. Защото сега, ако взимаш тук, колко сме дали средно? 15 000 лева. А че са 7 000 евро, на всекъде си 7 000 евро, нали? И в Италия си добре, и в Германия си добре, и на Малдивите си добре, и в Бали си добре, и в София, в Хасково, в село Голна на Долнище, на всякъде се си добре. Така че това трябва да бъде една важна цел за всеки един, който иска да си осигури бъдещето. Добра пенсийка. Има хора, които са го направили за 10 години. Други хора са го направили за 5 години. Сега, въпросът е, пенсионната система, има ли някой, дето взима такава пенсийка? Аз май знам, че има и в чужбина. Трябва си, какво трябва да си работи? Цар и крал нещо. Трябва да си крал, нали? Монархия. Наколкото повече хора помагате, станат на 20%, толкова повече ви расте чека на вас и вие ще се развиват. Системата е win-win. Печелиш, печеля и така върви напред. Сега, ако някой ви каже: аз не искам да печелим, казвате: спокойно, ще си намеря друг, който иска. В крайна сметка,
Най-хубавото е, че Елер не пише, той трябва да се казва Иван, той трябва да се казва Пешо, трябва да е мъж, на толкова години, нали, от София, няма значение. Пише на 21%. Това ви дава изключително голямо широко поле, в което вие може да се развивате. Ето и някои от президентите, които ние така сме се свързали с тях. Има много успешни, разбира се. Ямбон, Гених Ерман, Христос Вългари, съм бил на лично обучение с него. Елиф Адем от Турция. Това са тим лидерите в нашия екип Team Vision 21 с техните автомобили. Това са лидерите на организация на нашия екип, хора, които са постигнали успех, развитие, когато видите, че имат мероприятие и семинар. Може да направите всичко възможно да бъдете там. При няколко дена се чух с господин Галбачев, той е тук отзад. Ми каза, че имало хора, които от София са ходили на него в семинар в Хасково. Браво на всички, които са били там. Това е много важно, защото има лидери, които водят, дават информация, дават знания, дават опит и могат да го дадат на всеки, но този, който отишъл, може само да го вземе. Няма как да му го пренесеш то опит на флашка, разбирате ли? Не става. Трябва да си там, трябва да си комуникират. Дори и излъчването в момента на живо е компромисен вариант, но е опция. Друго си е да се видим. На различни събития с компанията. Успехът може да бъде за всеки ни от вас. Аз винаги съм се чувствал много готино, когато ходим на такива мероприятия. Защото, вижте, всеки може да бъде успешен в различна сфера. Значи, ако някой ти харесва да бъде учител, иска да си бъде учител, супер, няма лошо. Аз си обичам професията като диджей и си пускам музика, когато искам с клиенти, с които ми харесва да работя. Това е голямата разлика. Защото съм ходил на клиенти, на които не ги харесва да такова. Браво, Асенка. Добре. Така че всеки може да успее, стига да има желание и готов да действа. И така, сега съм приготвил специално за вас, и само заради вас, нещо много така съкровено за мене. Едно от хобитата ми е да правя клипчета. Не се справя много добре. Нали? Малко не ми достига да хода в Холивуд, но има какво да се желая още, но при всички положения ще усетите малко от атмосферата, която преживяхме в Йордания. Това ще ви пусна трейлера Живот и здраве, това лято излиза филм. Краси, ще изгасиш отзад лампите, то е само 6 минути. Така, готови ли сте? Я напомпаме звука, че друго си, като има саунд. Той?
Е, тук написах молба, да знаете. Това е марсианец. Вече нямате търпение за филма, нали? Добре. Само едно нещо ви кажа и ви оставам в ръцете на господин Апостол, който да завърши срещата. Знаете ли колко е важно пак да се акцентираме към мечтите? Да копнете, да искате нещо. Да го искате с цялата си същност. Преди години Елен имаше специална мотивационна програма за пътуване до Йордания, както сега в момента има за Марокко. Знаете ли, че има такова? Двама човека знаят. Браво. Добре, ние сме го шернали в групата. Би трябвало на имейлите да го имате. Ставайки орга лидери през тази година, до година отидат в Марокко. Изцяло на компанията на разноски. Имаше такова състезание за Йордания. И аз исках много да отида. Но така стана, че не можах да се квалифицирам и да не отида. Но аз го исках. И всъщност стана така след годините, че пак отидах в Йордания, пак благодарение на финансиране на ЕЛР. Така че мечтите се сбъдват, хора. Стига да сте постоянни в това, което искате. Окей, аз сега ви оставя в... Ето, така, в ръцете на господин Апостолов, който, както го виждате, въпреки контузията днеска на семинар. Браво! Това е прекрасен пример за теб и за екипа. Имаш друг крак, който е здрав, така че няма проблем. Мъжките.
Само извинявай, изчакай малко. Помните ли, че в началото ви казах за един човек, дето повече от 13 години не знае, не е виждал какво значи трудов договор. За него говорим. Човек с жена, видяхте съпругата му, двете му деца, нали, не случайно казвам жена, защото сега каквото и да си признаеме, това си един допълнителен разход към мъжа. Две деца, което си е още по-допълнителен разход. Значи, но... може да те гледа Рави в момента. Дай, да... Не, не, аз не го казвам. Ако жената носи пари, си актив. Разбираш? Да, бе, това се. Иначе е посипнали. Не, идеята ми е следната, приятели, че много хора, ето видяхте пътуването до Йордания, знам, че се работи за едно пътуване, пак едни песечни такива дюни имаше. Там също ще е много интересно. Говориме за нещо, което много хора, работейки на една заплата, над 2000, над 3000, над 5000 дори на месец, заплата говориме, не могат да си ги позволят тези удоволствия. Хора без, с такава заплата без жена, такава заплата без жена и без деца. Пак не могат да си го позволят. Не им достига времето. Не ги пуска шефа. Затова, приятели, много е важно, не случайно иска да го кажа, много е важно да се съсредоточим именно върху нашите собствени мечти. Банка, за какво мечтаеш? Да си ходиш от тук? Да си ходиш навсякъде. Да имаш възможността да ходиш навсякъде. Целта ти трябва едно добро здраве, едни пари и едно време. Нали така? Това е страхотна мечта. Вие, младо прекрасно семейство, за какво мечтаете? Всеки по-отделно или заедно имате мечти? Каква кола? Бяла, че като, като вали в България, на черното не си личи, си личи много, ама на бялата не си личи толкова много. Всички, виждате ли, всички, няма да изпитам един по друг. Всички вие мечтаете. Мечтаете малко по-силно обаче. Мечтаете за кола. Каква кола? Каква дойде? Само да е здрав. Против. Мечта за Мерцедес, GLC купе, всички електроники. Конкретизирайте си мечтите. Давид искал тогава да ходи в Йордания. Не му се получил по една или друга причина, но след време именно той го каза. С финансирането, което е получавал в годините от Елър, си е позволил да отиде с цялото си семейство. Затова мечтайте. Колкото по-силно мечтаете да изпълните мечтите си, те по-лесно просто ще станете реалност. Защото ще имате по-силна цел. Сега, малко по-различен е. Варианти за старт, приятели. Какво значи това? За да станете пълноправен партньор на компания Елър, да имате същите права, каквато всички останали партньори имат, каквито и Давид има, с отстъпките да пазарувате на заводски цени, то е необходимо само и единствено да направите вашата първа лична поръчка. Като за целта, много хора, които сега се запознават с компанията, разбрахме, че в залата има такива, те не са запознати още добре с продуктите. Кой за какво е, как е, защо е. Ако тръгнем да се избираме, ще се почне едно мислене 2-3 седмици и накрая ще забравим въобще какво искаме да правим. Затова ние в екипа Team Vision сме разработили така наречените предложения за старт. Или варианти за старт. Като те стартират, както виждате, от 700 лева, слизат малко по-надолу, стигат до 140-150 лева грубо. Различни са цените, правата цени същи. Това се зависи от бюджета, с който вие разполагате, бюджета, с който сте готов да започнете вашия личен собствен бизнес. Разбира се, едно нещо, което някой може да се засмеят, но си е така, колкото ти е по-голям пакета, толкова и възможността ти е по-голяма за по-бързо развитие, шанса за по-бързо развитие. Тук говорим за следното, че разбира се, колкото е по-висока цената на пакета, той съдържа по-големи отстъпки и повече продукти. Така че не случайно. Тъмън на време, мами, идваш. Заповядай. Заповядай. Затова ние, разбира се, винаги бихме, всеки един от хората, които вече имат някакъв успех, биха ви препоръчали да стартирате, ако имате възможността, с най-големия комплект, защото ще разполагате първо с най-много продукти, като асортимент, продукти, които вие да пробвате. Много ли е смешно? Е, забавно е. То такъв ни е екипа. Супер. Радвам се, че и така го и приемате, но все пак ние, освен че се забавляваме, умеем и да работим. Е? Да. Освен че това са продукти, които вие да ползвате за себе си, това ще бъде инструмент, с който може да покажете на вашите близки първоначално. Не да вземете сега комплекта и да тръгнете долу по Илинци. Фактори, фактори, фактори.
фактори и мобички. Идеята е, това са инструменти, това са вашите бизнес инструменти, с които да развиете успешно кариерата си. И тук е много важно да ви кажа следното. Продуктите не са основата за това как вие ще се развиете. Основата е в това как вие ще възприемете информацията, как ще възприемете идеята и разбира се как ще я предадете. Това ми напомня една история. Абе, докторе, много съм дебел. Какво правя? Ми стави по-рано. След 3 месеца се връща жената. Бе, докторе, не има промяна. Е, ти какво правиш? Ми започна да ставам по-рано. От масата, бе. От масата. Така че е много важно как се предава информация, защото това може да звучи смешно, но имаме и същи ситуации в този бизнес. Едно да отидеш с каталог при човек и да му кажеш, взимай тук продукти, ще вървиш от врата на врата, като амбулатен търговец, ще продаш и скараш големите пари. Според вас правилна ли е тази информация? Новите хора, които за първи път чуват информацията, не знаят. Но това не е правилно. Можеш да го правиш, компанията ти позволява, но няма да постигнеш успехите, които Давид Златинов ви показа от неговата история. А вярвам, че всеки от вас би искал минимално най-малкото неговия успех. Нали? Би било добре с една хубава кола, с един хубав доход, да си ходиш където искаш. Как ще ви помогнем да осъществите мечтите си? Разбира се, има си стъпки. Целият екип, цялата система, ние сме екип, ние не сме точно система, изкуствен интелект. Ние сме екип от разумни хора, които всеки един от нас има подкрепата от човек, който е по-успешен от него. И имаме тези знания и умения, за да ги предадем нататъка и нататъка и нататъка. Всеки следващ човек, с който се запознаваме, който иска да стане успешен, да предава той тези знания и той да става успешен. Как да получите първия си автомобил от ЕЛР след 3 месеца? Ей, Бога ми, аз съм програмист от... Няма казвам от кога, ще пак си помисля, че съм много възрастен. Но за толкова време последно си бях позволил да си купа Mazda 6 комби 2004 година. Програмист. За по-малко от няколко месеца, наистина за около 3-4 месеца, но го взехме на седмия, получихме чисто нов автомобил. Предложение от компанията за чисто нов автомобил. Нали, не е задължително. Те ни дават предложение. Стигнал си това ниво за колата, искаш и кола. Ние обаче в началото не я искахме на 3-4 месец и я взехме на 7 месец. Няма никакви проблеми, ние си решаваме. Както казахме, ние сме независими партньори. Нашите решения са онова, което зависят действията ни в бъдеще и резултата съответно. Ти това не го ли спомена, колегата? Нищо, аз ще го повторя. Приятели, ето тук виждате един човек, който може би ми е фен, не знам защо се пострива като мене. Може би някой го познават, може би някой не го познават. Брус Уилис. Сега вече, като му кажеш името по-лесно. Това е човек, известна звезда, наистина разпознаваема звезда, която ние наричаме партньор, защото той е партньор в компанията. И да имаш възможността някога, на третия филм с Брус Уилис, там умири трудно. Тогава вече почна да става разпознаваем. И да ви каже утре някой, че след една година може да се видите на живо, да си стисните ръката, че и до вечерята на една маса с него. Ще го повярвате ли? Няма да го повярвате. Ма може па и да не искате. Няма значение. Факт е, че Брус Уилис е партньор с компанията. Компанията ни запознава с много и други известни личности. Компанията ни осигурява и екипа ни осигуряват незабравими вечери, които след време ще усетите и вие, ще разберете за какво говориме. Връщане на автомобил. Ето говорихме за белите автомобили. Ако някой се чуе, какви са белите автомобили? Те са Поршето. Не са ли някакви, да. Награждаване и признание, международни обучения, тимбилдинги с екипа. Ето е тук нашата кола с мамето. Ето тук се намираме. Това на един тимбилдинг. Това са останалите коли на партньорите. Ежегодни пътешествия. И както казах, за правилното предаване на информация, приятели, просто следвайте успешните хората, които имат вече видими успех. Човека, който ви е показал, че вече има резултат. Хората като Давид Златинов, които имат видим голям резултат. Следвайте такива хора. Не дейте да се опитвате да измислите ново колело. Аз съм сигурен, че всеки един от вас може да измисли. Но шанса да заприличате на някои от тези прекрасни хора е много голям. Затова следвайте съветите им. Ако имате някаква нова идея, да, споделете я. Може да е нещо иновативно. Но основата, за да бъдеш успешен, това си само ти.
Така че, приятели, успехът няма име, дайте му твоето. Сега, да, това е сайта ни. Ако искате да си го запишете, или вече го знаете. Ако не, поискайте го от човек, който ви е поканен в залата. Денис ще го пратя лично на SMS на тебе. А сега може съвсем спокойно да се насладите на част от продуктите на компанията, не са всичките, това е само една част от асортимента. Да разгледате, да помиришете, попитайте за някои от продуктите, хората, които са ви поканали в залата, и вземете решение и стартирайте. До нови срещи!